хора. Всички в селото искат да стиснат ръката на Димитър Бербатов, дядото на който е кръстен футболиста на Манчестър Юнайтед. Искам най-доброто. Да бъде първия. Това искаме. И да му се радваме, нали? Снощи възрастните хора така и не са издържали развръзката на трансферната сага, която приключи през нощта и са научили щастливата новина тази сутрин. Нека ни е жив и здрав, беше бобилечка. Ке дойде от тата ни се отдиля. Въпреки еуфорията на всички, дядото и бабата на Бербатов първоначално са се притеснявали от факта, че внука им ще сменя отборите. Тотман, по-добре, защото раньше има една поговорка такава на село Цар, в града там, де кидиш, поставяш падар, нали? Да. Он тук Тотман вече беше цар. И тежко как няма да му е. Преди всичко, докато се сработа с футболисти, с колегите. Като в небрано лозах аз. Бабо Верки, представяш ли си, твоя внук струва над 70 милиона лева? Да ти кажа откровено, ние не сме видели толкова пара. Въпреки че характерният цвят за Манчестър е червения, отбора има и синьо-бял екип, с който играе само юбилейни мачове. Такъв екип днес за първи път видя и дядото на Бербатов. Ето тук са гравирани имената на най-великите играчи. Уолш, Боби Чарлтън, Канчелски. Мислиш ли, че за 110 годишнината или за 120 годишнината на тази фанелка ще има името на Бербатов? Така си мисля. И така мечтая. Да, името и на Бербатов. За BTV новините, Светослав Иванов.